Окей, видях се. Чакай, няма. Да се видиш ли? Добре. И как ме убиваш? Виж, убиваш. Тихо, чува се. Стана ми сме. Паписка. Ама бей. Добре, но. Чакай, ще ти направя снимката по-тъмна. Сега знаеш ли какво ми трябва? Кафяво. Знаеш ли какво ти трябва? Кафяво? Откъса си на око. Кафяво ми трябва. Така харесваш ли се? Става. Никой друг не се вижда. Добре, не ме интересува. Виж така. Ана, какво е ти? Така, приятели. Ти си единствената цветна. Добре. Здравейте, приятели, сега ще покажем това нещо. Което с нещо? Това нещо, Ростиславе, ми Дай му кракърбичка. Извинявай, но вземи. Си отмълчи. Правя видео и това е само за вас, за първите ми герои. Дали? Още не съм правя. Това е първото ми предаване на ново. Моля ви, правя видео сега. Ма без зависимо, спокойно. Много е трудно да се прави в... Тихо, ма. Чакай да се удържа. Това бе, чува са, аре, моля това. I hear you. Оф, защо махнах сега пак? Малко е трудно, приятели, знам, но това трябваше е да малко. се пуснеш на камера. Защо? Да видят. Не, благодаря. Не, трябва да си показваме лицето в там, знаеш. Що? Така, приятели, опа, Ляна. Каква е Лилиана, но? И сега... Китайски говориш така. Кой се е срал? Никой ма. Ти? Аз ще гледам тимото. Какойто и сега я бият, защото са насран. Я, дай пак. Коя се е насрала? Гледах го на едно видео и ми прииска да го направя за той. Виж ми раницата. Чакай. Око има. Виж я. Здравейте. Виж я. Вижте. Хора, вижте ми раницата. Буквално ще я фърли сега. Виж какво се поръча. Има я пък, чакай. Ей, че музикалната кутийка. Я, покажи ми я. Добре. Добре. Че аз искам ги дам за 3 приятели. Я поръчваш ли? И